Обичам лагерите! Всички палатки са вдигнати. Искате ли да играем? О, да! Забравих! Планирах лов на съкровище! Какво? Приключение! Ще вървим по следите на съкровището! Иха! Съкровище! Да вървим! Вижте! Следа златна папионка! Аз ще си я сложа! Много е хубава! Наближаваме съкровището! Да видим, тук има нещо! Хей! Тази птичка е болна! Ще я излекувам! Май Доти откри нова следа, нали, Доти? Доти, тя не е тук. Но не беше ли с теб? Не, аз си мислех, че тя е с теб. Доти! Доти, къде се криеш? Доти, намерихме следа. Тя не е тук. Май се е загубила. Доти! Доти! Изплаши ни! Мислехме, че си се изгубила. О, не! Намерих болни птичета и трябва да ги излекувам. Ще ти помогнем! Да, ще се грижим за всички тях. Птиче! Ела! Хей, какво правите? Помагаме на птичките в гората. Какво стана с играта? О, забравихме за нея. Много сме уморени да търсим следи. Да, тичахме из гората цял ден. Няма нищо! Помогнали сте на болните животни! Да, и сега те са по-добре. Разбира се, Доти! Ти си най-добрият ветеринар! Благодаря! О, да! Толкова съм гладна! И погледнете люлките! Хайде! Става късно! Вие готови ли сте? Днес наистина е много хубав ден за разходка в гората! Ще научим как да разпознаваме птиците и цветята там. Колко много цветя! Прекрасни са! Знам ги всичките. Това са маргаритка и роза. И слънчоглед! Какво има, Лала? Да не би да си настинала? Не, носът ми! Сърби ме! Здравейте, но какво правите? Ачу! Мисля, че цветята я карат да киха! Добре ли си? Ачу! Аз май ще остана така завинаги! Не се шегувай! Имам сироп за алергии у дома! Искаш ли да го донеса? Няма ли да ти отнеме много време? Напротив, с тази кола ще ми отнеме секунда. Ще взема сиропа и замиксам при тях. Ачу! Не се бой, тя ще се върне скоро. Дано само не се забави, защото носа ти ще заприлича на домат. Ачу! Thank you.
Върнах се! Ачу! Ако изпиеш това, ще се оправиш за нула време. Благодаря, Фенси. Сигурна съм, че Лала ще се оправи. Няма защо. Ако искате нещо друго, мога да ви го донеса с моята кола. О, не! Сълзите в резервуара свършиха. Благодаря ти, Фенси. Сега вече съм много по-добре. И сълзи задвижиха колата. Сега ти ще караш на воля. Толкова съм щастлива. И всичко тук е така хубаво. Ачу! О-о! Не отново! Много мило, че ни покани в къщата си, Кейти. Ще си играем тук цял ден. Много е красива. Има си асансьор. Кейти, това е най-хубавата къща. Харесва ми. Донесох ви великденски яйца за боядисване. Да. Те са прекрасни. Харесвам моето, обаче ще го изям. Много съм гладна. Очакай, лейди. Първо ще ги скрия в градината, за да можем заедно да ги намерим, нали? Вече всичко е готово. Скрих яйцата из цялата градина. Така се вълнувам. Искам да ги намеря всичките. Хайде да тръгваме. Хей! Намерих нещо, обаче не е яйце. Черупка от яйце! Какво е станало? Като че ли нещо ги е изяло. Виж! Има следи от черупки! Леди, какво е станало с яйцата? Ами... Какво стана? Търсех си яйчица и семейство животни скочи от гората. И какво искаха? Търсеха храна за малките си и затова им дадох всички яйца. Истина е, има следи от лапието там. Да, но сега какво ще ядем? Нека споделим останалите яйца. Да, не сме намерили всички още. Наистина? И нямате против? Не изобщо. Лейди, толкова си щедра, страхотна си. Еха! Всички яйца се появиха. Имаме си даже и лакомства. О, от комина излизат магически балони. Караш ли нещо да полети? Ще изкараш ли за екочапката? Ще има ли трик с карти? Не, приятели! Ще накарам тази топка да изчезне с вълшебната ми кутия! Абра-кадабра! Еха! Това е магия! Но къде отиде топката? Ами не знам! Момент! Хрумна ми идея! Абра-кадабра! Искам да опитам! Аз също! Това вече не го искам! Не ми трябва това! Не можете ползвате!
отваряте кутията просто така! Всичко ще е наред, Лола! Да, вещите ни изчезват! Чудесно е! Обаче не е редно! Лала, спокойно, кутията си е наред! Искам да накарам някой стол да изчезне. А аз огледало! Отивам да си взема! Но какво става? Лала е в беда! Какво има, Лала? Не мога да премина! Какви са тези неща? Всичките вещи от вълшебната кутия! Оу, ти беше права, Лала. Да, не беше никак добра идея. Извинявай, Лала, прощаваш ли ни? Да, всичко е наред. И без това не знаехме къде ще отидат. Ти си страхотна, Лала. Вижте, върнаха се на мястото си. Моята топка! Басейн пълен с топки! Тук е забавно! Ще бъде най-хубавото парти за Свети Валентин. Да, но какво ще правим след като украсим дневната? Ние можем да печем торти или да правим картички, или да попеем и танцуваме и скачаме. Опа, тя мъничко се повлече. Леа, по-полека, ние още не сме свършили. Вярно е. Е, ще извадя останалата украса от кутията. Празна е! Тук няма повече украса. Но имаше толкова много. Моята стая е толкова хубава. И не се очудвам, понеже сложих всичката украса, която намерих в дневната. Трябва и само още нещо. Готова е! Сега е най-хубавата стая на света! Да! Всичко е толкова красиво! Да ви помогна ли с украсата? Ще се радваме, но украсата ни изчезна. Ние не знаем къде е. Ти знаеш ли? Аз? Нямам идея. Ако леди не знае къде е и не е при нас, нека да потърсим в градината, да вървим. Няма я. Тук има само дървета и много трева. Няма следа от украсата. Уморих се от толкова търсене. А на мен ми се доспа. Може ли да поспим? Ами празничното парти. Може да правим нещо друго. Не е същото без украсата. Много исках да направя кексчета за всички. Не се тревожи, Кони. Ще ги направиш друг път. Имам да ви казвам нещо. Аз взех украсата. Какво? Защо го направи? Исках да украся стаята си. Но защо не каза по-рано? Беше ме срам. Съжалявам. Няма нищо, лейди. Можем да си казваме всичко, защото сме приятели. Права си. Благодаря ти, че ми припомни. Еха, толкова е красиво! Кексчетата са готови! Това е най-хубавото парти за Свети Валентин на света!